Преди всичко изваждам тази голяма новина, която разтърси света, но не Пандора. Новината е, че сървърите на Фейсбук са паднали, както се казва. Освен това не работи Инстаграм, освен това не работи WhatsApp, освен това, сигурно вече сте го забелязали, не работи и месенджера на Фейсбук. Сега, на пряката линия е Константин Веселинов от Сендио. Добър вечер, господин Веселинов. Какво става? Добър вечер. Първите информация, която имаме, е, че това е класическа DDoS атака. Иначе казано, сървърите на Фейсбук са атакувани с те наречените фалшиви заявки. И тези фалшиви заявки на практика пречат на нормалните заявки, на нормалните потребители да могат да се свържат и да получат достъп до дадения сървър. И това засяга и месенджера на Фейсбук, и WhatsApp, и Instagram. Да, на практика те всичките са под шапката на Фейсбук и по тази причина Фейсбук, DNS-серверите на Фейсбук, те отговарят и за тези платформи. Примерно от самия бяхме оповестени, че някои от нашите потребители имат проблеми с нашите приложени продукти. Работим по това да върнем неща. Хакери ли са? Това най-бързо. Това каза от, в Twitter, друга платформа, Анди Стон, който е от комуникационния отдел на Фейсбук. Само кажете, хакерска атака ли е? Ами, не са любители. Сигурно е хакерска атака или там хора, които по някакъв начин си искали да саботират действията на Фейсбук в този. Това, което интересува най-вече зрителите, кога се очаква да бъдат възстановени услугите на Фейсбук, WhatsApp, Instagram, месенджера на Фейсбук? Това, което аз мога да кажа, със сигурност хората от екипата за сайбър секюрити на Фейсбук със сигурност работят и във всеки един момент, колкото могат по-бързо, ще го направят. Никой в този момент не може да каже кога ще бъдат върнати. Може да стане след 10 минути, може да стане след 2 часа. Добре, много ви благодаря, Константин Веселинов от Сентио България.